хора, изпълните байкари, аз, Вени и Дори. Днес в това видео имаме едно предизвикателство за вас. Трябва да направим 30 абоната. Или 50. Може, ама по-добре 30 абоната. И ще се засиля от тенис корта. Хора, това е тенис корта. И засиля ето там. След това продължаваме така от тук. Така. Засилваме се. И разбрахте откъде засиля. Продължаваме. Ето го и Вени. Добри. Засилваме се колкото мога. И изкачам на скокчето и дъпам много. Дали ще успеем, това зависи от вас. Абонирайте се и лайквайте. Чао!